Кой ще ми каже кого чакаме сега? Братчето Алекс. Алекс. А ви сте на Алекс, как и те? Бабасының еркеği, анасының eşeği, evimizin neşesi. Rabbim benim ömrümden alsın, seninkine yavrum katsın. Bu can sana kurban olsun, feda olsun, helal olsun. Bu parçam yavrum sana, hoş geldin hayatıma. Sağlık sağlamlık sana, gerisini bırak bana. Bu parçam yavrum sana, hoş geldin hayatıma. Sağlık sağlamlık sana, gerisini bırak bana. Anan seni çok seviyor. Neşesi ay tacım, baş tacım, yavrum sana ben mustacım. Erkeğim, meleğim, dünyayı verseler neyleyim. Mama, как ты слушаешь? Днес роди ми се момче. Всичко ще направя, знам, за моето красиво дете. За него живота си ще дам, никога не ще те предам. За здравето на моя син, чашите напълни, дай до дъно повтори, ще празнуваме с дни. Не искам злато ни пари, щом с теб Бог ме дари. На мама и тати гордостта, най-красив е на света. Пийте с мене, братя, споделете радостта ми. И на вас го пожелавам, детска радост в дома ви. Вижте го, вижте го, най-голямото богатство. Вижте го, вижте го, думът ми се превърна в кралство. Хайде към мене. Смъкни малко букетчето надолу, само да не ти скрива. Да. Хайде обърнете се към мен. Хайде към мен. Усмивки. Готово. Чакай, чакай. Госпожа, чакай малко. Госпожа, да. Остей малко. Ще да снимам с него. Трай. Седни е тук. Тайче, тайче. Поред да караме, да не сървем нещо. Седни тук. И там, и там, и там, и там. Майче, ела седни до него. Чакай малко се. Опа, татя след две момичета направо се страхотят. Браво. Хайде, да. Станете сега и с бабата и сме готови. Полекичка. Не, не, че си дръж букетчето. Тати да се държи нещо. Полека. Айде, стани. Какичка, стани, моите момиченце. Не, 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 искам към мен да гледате всички, чудесни сте, а така? Супер!
И дай сега той бери на бабата, че ми рак. Голям ми рак, дай на баба душичката. Айде сега. Да? Баба, какво ще му пожелая? На този юнак? И много здрави, най-важно. Много пари, голям късмет. Дай, дай, баба! Чакай! За мен да я стъпи. Тей, чакай сега и с двете внучета и сме готови. Айде, айде, баба, стой ми. Айде тука. Айде, готова. Ау, я да видим тъжели. Спокойно, спокойно. Най-нетърпеливата. Ей, хубавица. Я пожегам бусленка, няма че. Ела тук, че моделите са готови. Я да видим, браво. Да видим малката. Чакай малко, чакай. Стрекотни сте. Супер, готово. Добре, че ти е. Не знаеш, че малко злърна. Не, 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 бебето няма да пипа, че без мама да е разрешила. Не може. А, така. Хайде, а, така, хайде, усмишки. Но ще прави малко главичката писа. Но я тук, тук, тук. Браво. Болека бе, боже. Голям ме рак. Като го видя два пъти на кану, ще откажа. Олеле, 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 олеле. Тежи ли, братчета? Дай, моя мама садак маликен, името му е Асен. От Бога си за мен изпратен, щастие да носиш си роден. Моя мама садак маликен, неговото име е Асен. Пожелай му нещо. На мама, на тати, ти си гордостта.